Тук сме Monkey Garage България, Пловдив, на Младежкия хълм сме. Имаме една много стабилна дъха машина. Цялата рамка е алуминиева, 26-ца е, M размер, шока е Fox, има няколко настройки, има компресии, има ребаунд. Вилката има две компресии, два ребаунда. Каплите са ми едни от любимите, въпреки че са 2009 година. Единственото в колелото, което не ми харесва, е рича. Идва ми много късо. Това съм аз до колелото. Спирачките. Shimano SLX и двете. Двубутални. Лично бих сложил 4 бутални на такова колело. Собственикът така е решил. Отпред диска е вид. Спира повече от шимански диск. Отзад диска е... Май, че е някакъв измислен. Скоростната система всичко е Shimano. Здравей. Педалите са Shimano. Курбелите с рам. Мене ме кефи. Сега отиваме да направим няколко спускания, да видим как е по заводите, как спира и как е на големите компресии. Мисля да започваме. Директно включване от сервиза. Направихме малко промени по колелото. Сменихме гумата отзад. Реших, че не е много разумно да се кара след това. На завоите нямах никакви проблеми. Обаче като дойде време за спиране, горето е готово. Отивам да си взема една вода, чакам го, идва. Отиваме към другото тепе, към Бунърджика. И започва втория ден на каране. Подготвяме се за снимането, почваме да караме. Добре, аз минам точно от тук. Днеска се забавлявах супер много с това колело. Допадна ми челния ъгъл на рамката. Допадна ми колко расте чениста я. Кормилото ми дойде малко по-късо, 760 мм. По принцип карам с 780. Вилката мисля, че е с червена пружина в момента, ако не се лъжа. Шока е 500 либри пружина. Хареса ми как работи. Рамката е M размер. Малко по-дълго кормило и малко по-дълга рамка и ще застане перфектно. И не съм супер доволен от колелото. Колелото се продава между другото. Супер оферта е. Който е надъхан да го купува, може да ми пише долу в инстаграма, оставил съм линк. Другата седмица ще правим още един байк чек. Бъдете готови, че е още по-як. Айде!